Аз съм Кукукър 600. Искам да ви направя важно съобщение. Така, готови ли сте? Аз закривам този канал. Та знам, че някой от вас, понеже имам 3 абоната и знам, че някой от вас се интересуват от мен, но махам този канал, защото се получава много зле и да знаете, гласа ми звучи много различно зад кадър. Тук то мобизена, не знам защо ми го прави толкова гадно, обаче звучи много различно. Ако се видите с мен, ще видите самата истина. И без това канал се получаваше много зле, имах много малко последователи, имах 3 абоната, нямах нищо в коментарите, имах 1 лайк. Махам този канал, ще правя един канал на компютъра, но няма да ви кажа как се казва, вие сами ще го намерите. Надявам се. Аз не съм правил тук на този канал кой знае много клипове. Най-много 7-8 клипа съм направил. Да, вие знаете, закривам вече този канал и няма да снимам на телефона повече. Ще снимам Добре, това ще ви кажа. Само ще снимам на компютъра. Да, знам как се снима и... Това с вас сега се разделяме за малко. И това ще бъде всичко от този клип. Ще видим в другия канал. Хайде, чао!